Здравейте с новините по света и у нас. Над 31 500 дози от ваксината на Pfizer пристигнаха в страната тази сутрин. Те ще бъдат разпределени към регионалните здравни инспекции в страната. До края на седмицата трябва да пристигнат над 51 000 от Moderna и още над 150 000 на AstraZeneca. А през април се очакват и първите доставки на Johnson & Johnson. Общият брой на поставените дози ваксини у нас е над 436 000, като за новите за денонощието са 2383. Столичната болница Пирогов пуска зелен коридор за вакцинация с AstraZeneca до края на март. Между 9 и 17 часа ще работят 4 пункта без предварително записване. Имунизациите ще са достъпни за всички, без значение дали попадат в действащите фази от националния вакцинационен план. Зелен коридор за вакцинация ще има и във Военно-медицинска академия днес. Всички желаещи без записани часове могат да се имунизират от 8 до 18 часа. Сред причините за големия брой заразени с коронавируса е липсата на дисциплина и недоверието към носенето на маски. Мнението е на епидемиолога доктор Християна Бацелова. В сутрешния блок на БНТ тя каза, че и трите ваксини, които са достъпни у нас, са с еднакъв профил на безопасност и няма препарат, който сам по себе си може да предизвика фатален край. Надеждите на лекарите са скоро да започне вакцинация и на децата между 16 и 18 години. Когато поставим ваксината, някои от хората някакси се успокояват, спират да се пазят, което е грешно. Трябва до 14-я ден от втората доза, в зависимост от типа ваксина, т.е. дали ще е на AstraZeneca след 10-12 седмици или другите две след около месец. Така или иначе човек трябва да се пази, да не се отпуска и да си мисли, че в момента вече е изцяло защитен. Защото всъщност това наблюдаваме, отпускането след първата поставена доза, заразяването, свалянето на маската, някои се заразяват и непосредствено около деня на вакцинация, но така или иначе самата ваксина не може да го разболее. А новите случаи на COVID в страната са 983, направени са 4094 теста. Положителни са 24% от изследваните. 9839 пациенти остават в болница, от които 773 в интензивни отделения. Починалите с коронавирус са 60, а 457 души са излекуваните. Словения налага нови строги ограничения от 1 до 12 април заради ръста на новите случаи на коронавирус. Насърчава се работата от вкъщи, учебният процес преминава на онлайн режим, затварят детските градини. Забранява се пътуването между регионите. Изключение ще има само на Великден, когато ще бъде разрешено събирането до 6 души от 2 домакинства, включително децата. Отново става задължително носенето на маски на открито. От днес се затяга и граничният режим. В Словения ще могат да влизат само хора с отрицателен PCR тест. Корабът, който блокира Суетския канал, се е раздвижил. Това става ясно от информация в сайтове за следене на корабния трафик и от публикации в социалните мрежи. Според тях, задната част на тежащия 200 000 тона кораб се е отдалечила от западния бряг на канала. Администрацията, която отговаря за Суетския канал, не е потвърдила съобщението. За сега не е ясно и кога преминаването през канала ще бъде възстановено. Още информация ще откриете на BNT News BG, както и в мобилното ни приложение. Останете с Денят започва. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. След температури около и над 20 градуса през изминалите дни, предстои захлаждане. Времето ще бъде променливо на места с превалявания и силен вятър. Но в края на седмицата отново се очаква съществено затопляне.
С умерен северозападен в източните райони северен вятър ще прониква малко по-студен въздух и максималните температури днес ще са между 12 и 17 градуса, в София около 12. Облачността ще остане променлива, след обяд по-често значителна и на отделни места в планините и в източните райони ще превали дъжд, включително и по Северното Черноморие. В планините на височина около и над 1500 метра ще вали сняг, а по-низките части ще превалява дъжд. Ще духомерен и силен северо-западен вятър. Опасността от лавини извън обработените ски писти остава висока. Такава е прогнозата за времето. Успешна седмица!